Лична година 1. Началото на новата съдба. Ето, че отново се започва един 9-годишен цикъл. И лична година 1 е първата на това ново начало. Времето дойде да кажеш да на себе си. Но на коя своя версия искаш да кажеш новото да? Лична година 1 носи новите идеи, решителност, пробив, едно голямо ново начало. Но лична година 1 носи и самота. Ще издържиш ли натиска да водиш без никаква сигурност зад гърба си? Или ще предпочетеш да се върнеш към старото познато? Не всеки човек, попаднал в лична година 1, е готов за новото начало. Ако вие сте попаднали в вибрацията на единицата и не знаете точно на къде да тръгнете, винаги можете да се свържете с мен и да направите консултация, за да ви отговоря на всеки един ваш въпрос, коя е тайната, която се разкрива през вашите цифри. Също така ви подканвам да проследите моя канал, както и моята страница във Facebook, където пускам много ценна информация за всеки един от вас, който иска да научи повече за себе си, да се развива в по-добрата си версия и да върви напред в живота. Тук в моя канал можете да видите под заглавието на главната ми снимка, както моя имейл адрес, така и телефон. И ако все пак не се ориентирате, ми пишете налично. Винаги ще ви отговоря. Благодаря.